договорът с изпълнителя на първият етап на пешеходната зона в обхвата от Княз Борис, всъщност отсечката от Княз Борис от катедралата до хотел Черно море. Това е първият етап от така наречения проект за изграждане на пешеходен ринг. Изключително съм радостен, че успяхме с общи усилия да стигнем до момента на подписване на договора. Договорът е на обща стойност 4 милиона 640 168 лева. Тук е и представител на проектантския екип, когато ще поканя всъщност до нас на масата. Срокът за изпълнение, заложен по програмата, е 11 месеца. Надявам се, че ще успеем този срок да бъде скъсен. Ясно е, че така или иначе може да се наложи проектът да се изпълни в две фази, тъй като е важно да се посрещне туристическият сезон с централна градска част, която да не е разкопана. Така че в зависимост от темпа на доставките ще бъде преценено в крайна сметка в какъв обхват да бъде реализиран и при необходимо всъщност да бъде спряно строителството в месеците юни, юли, август, началото на септември и да бъде довършено след всъщност приключването на края на активният сезон. Бих искал да дам думата и на проектантите на централната градска част. Знаете, че това е изключително важна зона за града ни. Те разработиха концепция, всъщност участваха в конкурс, който тогава беше организиран. Спечелиха между, ако не ме лъжи паметта, 7 или 8 екипа, които се включиха в надпреварата и всъщност благодарение на този конкурс Варна успяхме в последният момент да входираме документите по отворената програма Зелена и достъпна градска среда и де-факто за това днеска можем да подпишем този договор. Кадри от визуализацията на проекта може да видите на екрана. Надявам се наистина, благодарение на усилията на проектантите и на изпълнителя, с който сега ще бъде подписан договорът, централната градска част на Варна да добие този вид, който всички ние заслужаваме и желаеме, един наистина европейски облик. Това да е гордост за всички нас, които живеем в града. Заповядайте. Началото на проекта е изключително важно за града. Забравихме, не беше толкова скоро. Кажете пак. Ние сме обединени от ДЕСУС, теже пожели. Това, което е важно е, че започва този голям проект с едно желание за избор на максимално качествени материали. От страна на гражданите и ползвателите на пешеходните пространства се надяваме на постоянен контрол по работите, бидейки ползватели на пешеходните пространства. Те биха могли да изразяват и да ни дават мнението си за напредването на работата. А пък в най-скоро време се надяваме да представим и мостра на това как ще изглежда, какви настилки ще ползваме, как ще изглеждат всъщност материалите, които са заложени. И тази мостра ще бъде изработена около дупката, но за това ще получите допълнителна информация. А цвета какъв го избрахте най-накрая? Настилките са основно смесица между гранит и клинкер. Цвета ви каня да видим заедно мострата, която строителната фирма ще реализира в обозрими срокове. Просто тогава ще можем да обсъдим. Заложение в проекта е една пъстрота, която в момента се пъстрота на материали, т.е. не е едноцветни два материала, а в гранита има
лека пъстрота и в клинкера. Какво ще е функцията на мостовете? Ще ги поставяте някъде, за да се видят или... Да, всеки при избор на материали в голямо количество винаги се процедира през одобрение на мостъра. Мостърът ще служи за това гражданите да видят всъщност какъв ще бъде крайният резултат. Нали, в рамките на 10-20 квадратни метра да си представят и ние всъщност като и проектанти и гражданите последствие какво ще представляват настилките. Как ще се събират мнението на гражданите? Значи по време на работа на проекта беше изработен официална фейсбук страница на проекта, която гражданите могат да ползват съвсем спокойно. Всеки може да коментира и ние бихме били радостни да чуем мнението. Но всъщност настилките са доста технологичен материал. Там става дума за натиск на удар, на чупане, хлъзгаемост и така нататък, които се доказват с съответните сертификати, които нали, няма как всеки да види, но затова трябва да имате доверие на проектантите и на надзорниците на проекта и на възложителите. Кога започвате работа реално? Сега, значи, работата вече е започнала. Вие виждате, че се подменят подземните комуникации. В действителност това е необходимо с оглед, когато бъде реализиран проекта, когато бъде сложена новата настилка, да не се налага копане във връзка с подмяна на подземни комуникации, ел, ВИК, всякакви други. Защото това всъщност е един от основните проблеми и води до разбиването на настилките в града. С подписването на договора в действителност имаше технологични стъпки, които трябваше да бъдат извървени. Преминали сме ги по най-бързият начин. С подписването на договора всъщност почва да тече общият срок, който аз казах, че е 11 месеца. Така че надявам се тук и изпълнителя в максимално кратки срокове да бъде реализирана доставката на материалите и респективно съвместно с проектантите, които ще упражняват и надзор върху проекта, да се организират след приключването на работите по подземните комуникации да могат реално незабавно да стартират с другите строително-монтажни работи. Ами още изпълнителя да... Заповядайте. Първо да подпишат, може би, тогава. Преди да подпишем, за да няма неяснота по въпроса, само ще спомена, че като управител на инвестиционна политика господин Портних ми е гласувал изключително доверие и с заповед 2567 от 19 юли тази година ми е предоставил пълномощие да подписвам от негово име подобен вид документи. Поради тази причина договор ще бъде подписан от мен, тъй като аз съм упълномощен да проведа процедурата. Дупката подлежи ли на третиране във вашия проект? Аз не чух някакъв въпрос ли беше? Дупката свързана ли е с... Дупката подлежи ли на третиране в този проект? Не, защото тя все още е собственост на частни лица. Защо не експроприирате? И Имате такава право. Общината експроприирала частна площ. Моля, възстановете. такъв е въпросът поставен на правителствено ниво. Убеден съм, каквото е възможно, се прави. Факт е, че ще настъпи рязък контраст между новата част, която бъде реализирана по проекта, който договора по силата на който подписваме днеска, и дупката. Истината е, че ако и сега там гледката не е лицеприятна, то тя ще почне все по-рязко да контрастира с, надявам се, новият облик на централната ни градска част. Така,
бихте могли да си размените папките. Стето. И на вас също. Най-вече успех. Бързо приключване на процеса. Да дадем думата на изпълнителя, когато всъщност вече Аз много се ще радвам. отговоря. Ама първо се представете и всичко имена. Казвам се Николай Димитров. Управител съм на фирмата, която ще изпълнява проекта. Тя се нарича, това е обединение от няколко фирми. Аз съм управител на Зебра ООД и представлявам обединението, което ще изпълнява проекта. А Много кои се са радвам. другите, кои са субектите? Другите фирми са Трафик Холдинг, Трафик Билд и НИМ Шумен. Аз много се радвам, че бъда част от този проект. Един наистина важен за Варна, който може би ще определи облика на града следващите 20 години. И чрез визията на централната градска част ще бъде така и основна емблема за града. Това е голяма отговорност, разбира се, и аз като варненец, като човек, който живее във Варна, чувствам отговорност пред моите съграждани, този проект да стане добре. Искам да ви съобщя няколко технически данни по проекта. Общата площ на стълбите, които ще бъдат изпълнени в рамките на този проект е около 30 декара. От тях с вида материал наречен клинкер ще бъде изпълнен около 11 декара. Останалите 19 с граници. Проектантите имат решение, в което част от проекта се обособява като площадни пространства с по-специална визия. Там изпълнението е с гранитни плочи, останалата настилка е с павета. Проектът се състои от няколко такава части. Първата част това е ремонт на градската градина, която се намира зад операта. Ще бъдат изпълнени 3 нови фонтана, всъщност 2 нови и ремонт на стария, който ще бъде съвсем различен облик. Ще бъдат изпълнени 6 площадни пространства, които проектантът ще представи. Ще бъде ремонтиран булевард Княз Борис I. Ще бъде сменено цялото осветление. Ще се направи озеленяване на площадките за отдих по протежение на цялото. И на картинките може да видите, наистина проектът включва много зеленина. Да. Това са така глобалните цифри най-общо по проекта. Подробно представяне, разбира се, ще дадем възможност на авторите да направят. Това, което мога да кажа е, че за нас основен проблем ще бъде да създадем условия, които минимално да притесняват гражданите по време на ремонтните дейности. Територията ще бъде разделена на няколко участъка, които ще бъдат подходящо охранени, заградени. Ще се опитаме да направим така, че да има непрекъснат достъп до търговските обекти и минимално затрудняваме пешеходното движение и гражданите, които ползват тази част от Варна. Разбира се, неудобството от извършването такива ремонтни работи в центъра на Варна ще остават. Предварително се извинявам за тези притеснения.